Относно Българския автомобилен съюз и небългарския автомобилен съюз и тези, които проверяват моторните превозни средства и немоторни превозни средства, къде са тези инспектори, където аз говоря за от 2016 назад, спрямо 2011 за каузата пътна безопасност, както и за пътната безопасност, както и след 2016. Спрямо телефон, спрямо държавната агенция. Не е там, че всеки има право на мнение. Има една разлика преди и след за смущенията. Сега, тъй като знам по този начин какви приказки се приказват, къде е майтап, къде е филми, опитайте се, аз съм го вписал, ма явно трябва да пиша вторене майка на, че го знам аз, ама защо не е направено последните, заради пътната безопасност го казвам, не заради нещо друго. Филма се е филм, музиката е музика, обаче с какво качество гледате филма и музиката, слушате? Музиката слушате. Това е въпрос. И като водите видеоразговори спрямо модерната технология, така мащабно, вътре в мозъка, Skype, Viber, WhatsApp, телефон. Нали, това не е МВР. Те МВР нямат устройства, кажа, да, ние и други длъжности заемаме, обаче се майтапим. Обаче за другото не е майтап. Я да видя дали... Да, това е достатъчно. Всичко добро. Не забравяйте, че аз съм в позицията и на журналист, и на водещ, и на гост.